Здравейте, колеги! Аз съм Любомир Сораков и се занимавам с вътрешни ремонти. С днешното видео искам да покажа варова мазилка. В днешно време все по-редко се срещат майстори, които им се занимава с това нещо. Причината е, че е свързано с малко повече хамалогия, доста повече да го кажем така, по-чисто, по-леко, но варовата си има безспорни предимства. Недостатъците на врата са няколко. Първо, трудоемкост. Второ, мърсотия, доста повече се цапа. И трето, време на съхнене. Тук наистина се налага понякога с седмици да изсъхне. Врата трябва да побелее преди да се работи върху нея и да се лепят плочи или да се шпаклова. И това обуславя малко по-дългия период. След като имаме достатъчно време да изчакаме да изсъхне, да споменем и предимствата. Първо, удебеляване на стената с минималния слой, който имаме необходимост. 1-2 см, нали, за да се обработи по-лесно, трябва поне дебелина от сантиметър, но не е задължително. Има видео, по-долу може да видите долу вдясно, как от нула може да се започне измазването с вар. Това става с посипна фракция. Изгледайте видеото, ако ви е интересно. Задължително на стени навсякъде си го полагаме по този начин, за да няма кухо, като се чупне по него. Тук в случай имаме куфър, заради климатика го направихме с литонгова зидария, 7,5. Не е малко по-здраво. Още повече ще има шкафове. Мисля, че и тук ще се окачва шкаф. Горният ред на кухнята ни е до тавана, така че съм решил, понеже ще има плочки. Тук на 60, от 90 до 150 ще има плочки. И поради тази причина съм решил изцяло стената да е с варова мазилка. Имам даже остатъци няколко различни, така ще покажа и как различните варови материали може да си ги бъркаме. В случая ще ги смесвам, това не е проблем. Пак казваме, дебелината на картона. Когато имаме кухня, задължително изправянето става с вар. Изправяне задължително. Сега ще направим замерване. На стената има максималната дебелина. Тук ни е 2 см и половина. Ще ви покажа тънкости, ще ви покажа как по най-лесен начин да стане и най-бързо съответно, така че в баня и в кухня с варова мазилка задължително измазваме. Това за мен е закон. Правите стени са закон. При кухнята е задължително, при банята където е необходимо само. Ако има вана, ако има мивка въгъла, ако има душ пространство и ще има кабина, тогава да, но където не е необходимо, защото далеч не навсякъде има прави ъгли по баните, е излишно да се правят. Започваме с това, че трябва да си хванем правия ъгъл. В случая ще ползвам лазерен нивелир. Може да се види навсякъде, където хваща. Дебелината ни е максимум 2 см и половина на места. Навсякъде хваща, това означава, че е достатъчно. 2 при бетона. Тухлата стига до 2,5 до 3 на места. 1,5 до 3. Това не е общо взето. Това не е. Ако нямаме под ръка лазерен нивелир, можем с помощта на прав ъгъл. Ето такъв. Залагаме си по стената, която гледаме, и с негова помощ и с мастара. И е време да си го сложим на земята и да го очертавам. Има едно ъгълче, което малко ни надига. След като сме си фанени вече прави ъгъл. Така, другия вариант е с залагането на майката. Още веднъж. Така се настройваме. Първата, втората с по-дългия мастар също се получава в една редина и имаме прав ъгъл. Сега, както съм говорил в друго видео, на снатки между различните материали задължително полагаме мрежа. Тук вече има завита между литонга и тухлата, така че тук няма необходимост. Само тук. Тук си разчистваме всичко, което може да ни пречи и да ни настърча. Слагаме тапа да не се напълни вътре с мазилка. Взимаме си ефтин таракова, някакъв какъвто имаме. Взимаме си някаква ефтина маламашка, с която разполагаме, защото ще изкриеме, ще я надереме, ще я направим нещо тук.
стара бяла и ще ползваме, както казах, остатъци, така че ще сложим бяла варна мазилка на тавана, за да не цапаме. Независимо, че от тази страна нищо няма да се вижда, тъй като шкафът са догоре, ще сложим, имам такава, аз обичам да работя, имам предпочитание с варни мазилки, специално по стени, да видите какво улеснение за нея. Ще да сгъвам навсякъде скела и да правя за една малка стена. Си разнасяме и такива битончета на най-големия размер, тях се катера. По-добре да е парче цяло отгоре до долу, но в случая ще ползваме такива малки парченца. Стана на въпрос преди мазилка, аз се гарантирам като правя шприц от теракол. Може от същата мазилка, аз предпочитам теракол да си заложа на стената, непосредствено преди полагането на върта, преди хвърлянето. При бетона не е необходимо да се мокри, туклата може леко да се увлажни, тя е изчистена, изметена, хубаво да няма прах. Праха е наш век. Моите предпочитания за майки са с парчета плоча и с самата мазилка да се заложат по стената. В случая бързаме и ще ползваме такива метални. Аз не ги харесвам, защото винаги са, не знам аз така ги цяла или не, огънати са на лъкове и трябва да се наместват с мастара. Ще свършат работа. Слагайки майките ще им трябва няколко часа да стегнат. Междувременно може да си заложим теракола на самите плочки и ги подмажеме. Той няма да изсъхне, ще остане влажен отдолу и ще можем да работим дори след няколко часа върху него. Това няма да е проблем за нас. Така че сега можем да нанесем теракола върху тухлата, всъщност и върху бетона. На мястото, където ще бъде майката, си подмажеме с лепило отдолу предварително, преди да заложим. Залагането на майките ще ползвам мазилка варла. В случая ще е бяла, защото искам да разходя всички остатъци, които имам от обекта. Това е последната стена, която ще се маже. Така че ще гледам каквото имам да разходя. Както и с лепилата се процедира. Първо вода, след това мазилка. Защото това е консистенцията, която ни върши работа. Сега ще си заложим майката. Сега ще го замерим и по стария метод. Слагаме правия ъгъл тук да си легне на стената и ги изравняваме с нивела, с мастара идеално. Тук трябва да има 90 градуса и да е сравнително право, за да излезе. От тук нататък чакаме да стегне и го залагаме. И още две хитрости, на които ме е научила практиката при работа с вар, понеже понякога малко фърчи настрани, може да ти влезе в очите. Задължително очила не е необходимо да са прахозащитни, достатъчно е такива директно да не попадне, когато пръска. Само че ние си направим така консистенция, че няма да фърчи максимално. И второто важи особено за лятото. Блуза с дълъг ръкав. Защото в тесни помещения като бани, като започнеш да мяташ по стената, фърчи навсякъде, ако падне някъде по ръцете ти, прави следи, които аз имам такива, които съм носил с месеци, може би и години. Сега вече нямам. Затова блуза с дълъг ръкав не се усеща, но много неприятни поражения прави по кожата. Ако се застои. Ако падне и веднага я махнеш, няма проблеми и се измиеш. Но ако застои час или два, може да
изгори направо кожата. Другия вариант да си подготвим стената, да си направим шприц с лепило и да го изтеглим с гребен, където ще се захваща по-лесно самата мазилка. Майките са изтегляли вече, можем да започнем с бъркането на материала. Ползваме готова мазилка Ryofix. На един чувал около 10 литра вода му дават, така че ние сме си я подготвили. Едно голямо улеснение с тази количка, може да се забъркаш и пълен леген, разнасяш си с обекта, много удобно. Предписаното количество вода не винаги е задължително да се спазва, защото зависи каква консистенция искаш на гъстота. Си го иска малко по-гъсто, защото имаме до 3 см дебелина. Така че в случая по-малко се сложи вода от необходимото. На старчето си го слагаме отдолу за линейното разширение на врата. Колкото и малко да е, все пак го има, кой да остане отдолу много. Въпреки че е влажно от тераколното, че е по-време малко да го препръскаме. Сега ще забъркаме друг тип вар, не е готова. Тази е в мокро състояние. Познатия хоросан. Изсипваме си я в козяра. Изключително омазна, много съм доволен, години наред съм я ползвал. Тук да се добавя съвсем малко вода, понеже тя си е мокра. На 2 чувалчета, всъщност на чувалче около кънчок и половина цемент. Ако слагаме повече, ще пука. До 2 максимум. Равни. Така. Добавяме си малко вода. Тук вече може и фибрите, полипропиленовите. Около една шепа на чувалче. Не повече от това, защото става трудно да се работи.
вече сме на другия ден. Да направим проба да видим как е излязло. Ето ни го правия ъгъл, ето го тук до край. Друго важно, съществува един спор дали на вароциментовата мазилка майките трябва да се махнат. Тук поне ще има плочки, няма да се вижда нищо, спокойно можем да ги оставим на тази стена. На гипсова мазилка обаче задължително се махат, защото могат да ръждясат. Ще ги извадим тук, ще запълним дупките и сега е момента да престържим стената. Изсъхна таванчето и ние можем да си го зашкуриме. Няма да има проблеми това, че са свъркало малко. Това е момента, в който вече си пълним дупките от майките. Два различни вида мазилка, разликата е само в цвета. До сега друга разлика аз не съм установил, освен че твърля повече. Палец нагоре за усилията и се абонирайте за канала. Това е от мен, до скоро!